149 души наброява населението на област Шумен към 31 декември 2023 година, показват обобщените данни на Статистическото бюро. Териториалното разпределение на населението в Шуменско е неравномерно. В пет от общините – Каспичан, Венец, Хитрино, Никола, Козаво и Смядово – то е под 7000 души и в тях живее 19,5% от населението на областта. В останалите пет общини са съсредоточени 80,5% от населението. Разпределението на живеещите по населени места е резултат от неговото естествено и механично движение. В градовете живеят 92 742 души или 62% от населението, в селата 56 957, което е равно на 38%. 44,6% от населението в областта е съсредоточено в град Шумен, който по брой на населението е 66 713 души и заема 10-то място в страната след Добрич и преди Перник. Сред останалите 7 града в област Шумен единственият с население над 10 000 души е Нови Пазар с 10 003. Най-малък е Плиска с 772. Към края на 23-та година в областта няма напълно обезлюдени населени места, като най-малкото село е Беджене с 5 души, а най-голямото е Тодор Икономово с население от 1929 души. 29-годишен мъж от Нови Пазар бил установен да шофира под влияние на амфетамини. Проверката била извършена около 14.30 часа вчера на улица Плиска в града. Спрян бил водач на лек автомобил с немски регистрационни номера. Зад вулана бил 29-годишен местен жител. След справка станало ясно, че автомобилът не е негова собственост. Тестът му за употреба на наркотични вещества дал положителен за амфетамин резултат. Водачът е дал кръвна проба за анализ, задържане до 24 часа в полицейското управление в града. Автомобилът е отнет, а по случая е образувано досъдебно производство. 1300 седмокласници се явиха на национално външно оценяване по български език и литература днес в Шуменско. Изпитът се провежда в 37 училища в областта. Учениците работиха по вариант 1, който беше изтеглен сутринта в Министерството на образованието и науката. В първата част от изпита седмокласниците работиха по 25 задачи, общо 75 минути. По време на втората част учениците разполагаха с 90 минути да напишат подробен преразказ върху неизучените. Учаван художествен текст. Всички задачи от изпита са върху учебния материал по български език и литература от 5, 6 и 7 клас. Резултатите ще бъдат обявени до 2 юли. Над 3800 от фирмите в Шуменско, които плащат корпоративен данък, са обявили приходите си в приходната агенция преди изтичане на срока в края на месеца. Близо 1100 от едноличните търговци, включително за задължения за патентен данък и земеделските стопани, които са избрали да се облагат като еднолични търговци, вече са подали декларации за доходи, получени през миналата година. До края на юни самоосигуряващите се лица, които извършват дейност като търговци, еднолични търговци и земеделски стопани, избрали този ред на облагане, трябва да декларират и внесат окончателните социални и здравни осигурителни вноски. Последният ден на юни е в неделя, затова срокът е удължен до 1 юли, уточняват от Националната агенция по приходите. Най-лесният и бърз начин за подаване на декларацията и плащане на задълженията е през портала за електронни услуги на НАП, достъпни с персонален идентификационен код за физически лица или квалифициран електронен подпис. Поради извършване на неотложни ремонти на съоръженията за доставка на електроенергия, до 16 часа днес ще бъде временно прекъснато електрозахранването в района на селата Миланово, Ханкрум, Мараш и Салманово. Прекъсвания са възможни в квартал Дивдядово в района на ЖП гарата. От енергоразпределителното дружество съобщават, че в четвъртък поради ремонти също са планирани спирания на тока, като от 8 до 16 часа ще бъдат обхванати части от Шумен и селата Янково, Браничево, Пристое, Чернооково и Крайгорци.